Мини още напред, мини напред. Еми няма това, да глупи пак. Добре. Това бира. Да ти смеем ли това? Така. Я да ни... Някой да махне ламаринката. Махне ламаринката да видим пак. Майна там. Махне ламаринката, махне, всичко махне, в желязо махне и гарнето махне. Давай. Трябваше да същия режим да минеш. Така като се беше. Трябваше да бърш. Не трябваше да пипаш нищо, трябваше да същия режим. Това е съвсем... Сега ще го откомпенсирам това. Какво ще ли причината? Не, той не може така да фане. Ако не въобще на трудността... Има ли нещо? Няма нищо, няма всичко изкарваме. Напри го така и така, тогава ще сложим метали. Хаде правна кутия. Не знам си къде да се свъриш. Аз се фърих колата. Вземи телефоните на човек. Телефоните са окото. Добре. Няма проблем. Има нещо, което смущава, там има вътре. Дай ми О, тя, пустината. Сега